Лицата на България сме всички ние. Култура, традиции, дух. Ние сме солта на света. Ние сме българи. Вижте един от нас. Гледай живота в лицето. Винаги го гледай в лицето. За да знаеш какъв е. И накрая да го познаваш. И обичаш такъв, какъвто е. И тогава да го напуснеш. Ами човека, който с нищо не мога да го заменя. Дори и децата, които са ми много мили, винаги съм знаела, че са нещо, което се отглежда до определено време и просто си тръгват. А той щеше да е човека, който да е винаги до мен. Просто половинката, която ме липсва и с нищо не мога да я заменя, казвам го съвсем отговорно и искрено. Просто е незаменим, колкото и да казва, че няма незаменими неща. Но винаги съм знаела така. Ние сме съученици от детските години, заедно изградихме характери и може би това е причината да ми липсва толкова много. Какво не успя да му кажеш? Че го обичам. И че го разбирам и когато съм се цупил и съм... Абе, може би сега след смъртта е по-близък, отколкото преди това. С една дума, той е... Той ми единствения баща. Страшно. Как се побеждава смъртта? С една вяра и... Просто си казваш, че това са просто тленни неща. Той е казал на майка, че просто винаги ще бъде с нас и... Това е... Той винаги е с мен. Мога да бъда единствено себе си и той ще ми помага във всичко, което започна. Както и помага и на чичовците ми, нали, Чешпечево, Танио, Колето. Мисля, че това е част от нещата, които стават. Добре дошли на изложбата на нашия колега и приятел Александър Козаров. Много се радвам, че го почетохте и се надявам това, което виждате, да остане завинаги в сърцата ви. Посланията са от неговото сърце и душа, от неговия талант, от майсторството, което няма да бъде забравено. За първи път ми се случва да присъствам на изложба, която приятелите вече четвърта година с душа и сърце пренасят в цяла България. Много рядко се случва, независимо от факта, че скулпторите поначало са задружен народ, да се извади на бял свят наследството на отишлия си
и да бъде показвано с такава любов, с такава настойчивост и с такова желание паметта на човека да бъде по някакъв начин вечна, поне във времето, което ние, сегашните свидетели, сме живи. Това е явление в българската пластична култура. Жалко, че твърде малко време имаше възможност да развие своите възможности, да ги разгърне в целостта на пластичния израз, но той наистина беше явление. Беше казан за пръв път, винаги съм говорил е, защото още не мога да свикна, че не е сред нас. Той винаги е сред нас, всъщност, защото всеки ден си говорим за него. Той участва в част от нещата, които се случват, защото нашите случки преди и сега са едни и същи. В смисъл, творческия процес, закачките, атмосферата, а той беше част от тази атмосфера и част от нашия дух, който и до ден днешен. Също това бяха най-веселите години от нашия живот, най-младите, най-лудите години. И в тези години имаше и доста творчество. Значи аз, така като се връщам сега малко назад към тези години, се спомням, че Сашо, аз и още други там наши приятели, винаги ми сме имали някакви налудничеви идеи, които искахме да ги осъществим. Значи тогава конюнктурата смяташе тези неща малко за налудничеви и бих дал и пример. Например, в двора на училището имаше едно дърво, което беше почти на изсъхване. И трябваше да го отрежат. Ние направихме пътека до директора, за да го запазиме, просто да го направим като някакво произведение на изкуство. И те дълго време отказваха. Събота и неделя, когато се почива, събрахме се, отделкахме го и в понеделника, естествено, да приветстваха вместо да нам кажат. Той беше от инициаторите още в тези ученически години. Да остане нещо от него, от нас, т.е. от класа, който бяхме там, курса, да остане нещо, направихме едно доста голямо тогава за времето си пано от керамично чамът, което още стои на сградата на училището в Торян. Изкуството беше преди всичко. За това кратко време той остави доста неща, стойностни. И аз не виждам нещо да не е стойностно от неговото творчество, тъй като има и много награди. Това е изява вече, висша изява за неговото изкуство. В чужбина, макар че тогава беше много трудно, тъй като бюлетините, които бяха за изложби в чужбина, се криеха и се даваха на определен кръг от хора. И в малкото, което той е участвал, винаги е бил премир. С голяма награда, место и така нататък. Така че където е участвал, той винаги е взел някакъв приз или някакво место. Благодаря. Така че той е един изявен творец за малкото време, което живя. Жалко, че почина точно в разцвета на силите си, когато трябваше да твори, всичко ще бъде умножено по 5 или по 6 или по 10. Аз сега последно време мога да почна да си давам сметка за неговите работи и творчество. В този смисъл тези работи, някои от тях съм ги виждал, свикнал съм се с тях. Не знам, надявам се по някакъв начин и аз да се представя добре и да оправдая най-вече негови очаквания. Липсвам естествено това да не видиш Сашо. Това беше явление. Сутрин да пиеш кафе и да не видиш Сашо да мине. С неговата лъчезарна усмивка, с неговата така закачка, която е била. Просто как няма да ти липса сега? Той човек вече го няма сред нас. Моето обръщение и неговото, един към друг, ние бяхме на брат. Просто си бяхме забрали имената в един момент, тъй като живота ни мина почти заедно. Бяхме единствено разделени през студентските години, тъй като той учи в Търно, аз учих другаде. И след това пак живота ни до конченото му продължи заедно. Той се притеснява и идва при мен, Петруно ми казваше. Не знам защо, може би заради песента. Петруно, абе не ми е удобно, ама ще помоля да ми кажеш как става това. Викам, Саше, няма нищо страшно, бе. Всеки е започнал от А и е стигнал до Я. Това, че аз знам нещо, още по-добре, че мога да ти го обясна. И по този начин, притеснявайки се, пиеме си кафенцето, говориме си професионално за занаята, защото скулптурата две трети е занаят. Другото е сърце, глава и ръце. За мен това е един изключително чувствителен
пластик, който съчетава блестящо формата с древните традиции, които ние сме наследили от траките, от римляните, живели по нашите земи, и с безкрайна чувственост. Той човек, който в общата форма, която е съвършена, може да извади такъв детайл, така че работата да не стои само силуетно, грамотно, но човек, разглеждайки я, да намери твърде много детайли и закачки и послания вътре. За нас той винаги ще си остане сред нас и ние за това се събрахме най-близките му приятели и решихме дори тези неща, които не са реализирани, бяха в вид на ескиз, в вид на графична рисунка, да ги възкресим, особено тези, които ги отляхме. Намерихме неща в глина, в пластелин и както ги е оставил и го е заварила смъртта, в този вид ние ги отляхме, за да има една приемственост и поколенията да могат да го запомнят такъв какъвто е бил. Толкова съм благодарен на приятелите, че са толкова години се сещат за него, да се споменава името му, да не бъде забравен. Така че мога само да им благодаря, да са живи и здрави и винаги са били до нас. Просто те са хората, които ни карат да не се чувстваме толкова самотни, помагат ми за децата и ще са разкошни приятели. Пожелавам на всички такива приятели. Има нещо друго, което си мисля, че ма крепи сега след 4 години и половина. Аз просто не мога да свикна с мисълта, че го няма и че няма да се върне. Все едно, че е някъде. И може би и това залъгване ми дава някакво спокойствие. И така, просто самата аз се залъгвам и... Но... Така е, напред. Няма да се оплаквам и няма място за отчаяние. Ето ми единствения баща. Страшно. Най-това, което се спомням, може би трябва да допускам да ме съжаляват хората и трябва да бъда силен, колкото и да ме отвътре те. Това е. Съвсем нормални неща. Обичаше да си сам в ателието, да се работи. Приятел, баща, творец, всичко на куп. Страшен баща. Въобще голяма душа, голям човек по принцип. Живота прилича на разказ. Не е важна дължината, а стойността му.